Тошко Йорданов, председател на парламентарната група на Има такъв народ. Добър вечер. Добър вечер. Вашата идея за Силви Кирилов още ли е на масата? Разбира се. Това е спасителен пояс в тази ситуация, както за българското общество, така и за парламентаризма. Честно казано, аз съм изпаднал в недоумение какво наблюдавам последните няколко дни, защото партиите издигнаха партийни кандидатури, включително и ние. Влязохме в невъзможност да изберем председател. Ние предложихме наистина спасителен пояс за излизане от тази ситуация с нещо, което е и правено вече. Временно да изберем за председател най-възрастният сред нас. То и в Конституцията в някаква степен е заложено, защото първото заседание се води от най-възрастния, който има най-голям житейски опит. Това е малка скоба, отварям към някой, които умнеят по темата, защо е най-високия или най-красивия. Защото бащите на демокрацията след 90-та година са били доста по-умни от тези, които променяха Конституцията преди година и нещо. Така че това е спасителният изход. И ние го казахме 1000 пъти, и сега ще го кажа и при вас, надявам най-накрая някой да го чуе, че в момента, в който има мнозинство, доцент Силви Кирилов ще се поеде оставката. Но междувременно парламента ще почне да работи. И тук изпадам в... Знаете ми цветния език, опитвам се в момента да се сдържам от това, което правят Демократична България и БСП. БСП видимо нямат желание това да се случи. Ние с тях проведохме разговор вчера. Отговорихме на всичките им въпроси. Попитахме ги удовлетворени ли са от отговорите. Те бяха удовлетворени. И днес излязоха с една изключително шашева декларация, която предлага целият процес да се върне от начало, при положение, че ние сме на финала. А Демократична България, които, отварям една скоба, само ние сме им подписали декларацията. Тук отварям втора скоба към господин Божанов. Слушам, част от вашите хора се заиграват с едни мои реплики, които са казани само до половината. Искам да ви го изясня и на вас, надявам да го приедете на колегите си от Демократична България и от ПП. Ние не си чупиме думата. Всички контролни и всички ръководни органи и комисии в Народното събрание, ние няма да гласуваме за хора на ново начало. Това, че според мен вие сте прекалили и сте прескочили отвъд доброто възпитание за някои неща, е мое мнение. Но тъй като ние сме подписали, т.е. господин Трифонов подписа, ние ще си изпълним ангажимент. Чакайте, надяваме се и вие да си изпълните ангажимента. Искате... И за това, секунда, да. Затова изпадам в душевен дискомфорт, за да се задейства тая декларация, за да се задейства включително, както казахте, да направим нещо, за да не изберат главния прокурор след 7 години, парламента трябва да работи. А вие, не блокирайки парламента, всъщност през цялото време гласувате с ново начало и с ГЕРБ. През цялото време. И ако за БСП, на които им се носи славата на новото начало, на новото начало, при вас, ако продължите в тая посока, също могат човек да изпита такива съмнения. Господин, надявам се наистина на здрав разум, надявам се... Само секунда. За това ви казах и това, за да не търсите варианти, в които, нали, нещо ние да не сте разбрали от нас. Може надявам ли да се, че ме разбрах. Режим, да, така, разбира се. За да мога да разбера въобще вашата позиция и вашата роля. Вие искате ли да спасявате този парламент наистина? Да, разбира се. Вижте трябва сега, ли ние... да се спасява този парламент? Какво означава, трябва ли да се спасява? Трябва да се какво? Парламента се избира, за да може евентуално, ако успее, да излъчи правителство, което да изпълнява конкретна програма. Всеки един парламент за това се избира. Още в предизборната кампания ние какахме, че според нас, т.е. не според нас, ние ще направим всичко възможно да има работещо правителство, разбира се, не на всяка цена. Защото кризата, в която е страната, говоря социална, икономическа, политическа, е огромна. Социалната криза и финансовата криза, която се задава, ще удари всеки един българин. По този начин, без правителство, няма как да се разрешат тези проблеми. Но, ако едно правителство се съставя на безпринципна основа, както беше с глобката, и ако не е станало за тясна програма, включително икономическа и финансова, с конкретни мерки, какво ще прави с този ужасяващ дефицит, който се задава, и с липсата на пари, ние такова нещо няма да подкрепим. Така че парламентът има нужда, той не е от спасяване, има нужда да започне да работи. Представете си, че ГЕРБ и Продължаваме промяната, Демократична България влязат в някакъв диалог.
Вие бихте ли били готови да се присъедините ако и да подкрепите? Ако бъдем поканени на диалог, ще отидем. И пак ви казвам, ние правителство, което няма да вземе правилните мерки за решаване на финансовата криза, не виждаме смисъл да участваме само това заради спорта. Това ли ви е най-важното условие, господин? Не, в момента казвам, че това е най-важното условие пред страната. Не, бюджета за вас е най-важното условие. На нас няма важно условие. Ние имаме една, как да кажа, точка, от която сме заявили официално, че с ново начало няма да работим. Оттам татка не сме слагали червени линии на другите партии. Партиите се слагат една на друга. Борисов официално обяви ППДБ, нас и БСП, като партньори, с които би разговарял и с никой друг. ДБ, ПП, официално заявиха, че с Възраждане няма да направят нищо, каквото и да се случи. От тук човек с малко математика до трети клас установява, че възможностите са... Вие и БСП. Ние и БСП, и ППДБ, и ГЕРБ, ако, разбира се, първата и втората политическа сила се разберат, и ако това, което тя смятат, трябва да дойдат на разговор и да ни поканят по-скоро, и ние да се съгласим с това, което евентуално би правило едно правителство. Ако не се съгласим и не бъдем удовлетворени от това, което смята да прави, ние нямаме участие. А вие от какво може да се откажете? Можете ли, например, да се откажете от острия тон, в който хвърляте наляво и надясно, за да не прилича българската политика на каубойски бар, в който всеки стреля срещу всеки? Защото хората точно това виждат в момента. Ами, хората го виждат, защото това е истината. Когато някой излиза и лъже директно, аз не мисля, че човек трябва да се държи, да не използва остърто. Защото лицемерното мазно поведение и всъщност вършенето на изключително вредни за страната неща, не виждам каква е полза. Каква беше полза от промяната в Конституцията? Лицемерно, усмихнато, прегърнато в кабинета на Пеевски, кафета, и в момента сме в тая криза, включително с избор на председателно събрание, заради изключително глупавите и вредни поправки в Конституцията. Злобката се държеше много усмихнато и любезно една друга. Трите и страни. И заедно с усмивка и си ръкопляскаха, приеха нещо, което всъщност кара държавата в огромен батак. И сега ние, разбира се, сме сезирали Конституционния съд и се надявам в новия му състав там първо да има разум и второ да действат по-бързо. Някакви реплики има ли на това, което казахте? Видях, че се записвате. Да, защото беше обърнато директно към вас. Моля ви много кратко все пак. Да. Две неща. Първо, ние, за да спрем главния прокурор, трябва да имаме увереност, че действително има мнозинство за това. Както днеска много правилно отбеляза колегата Балабанов от Има такъв народ, единствено Има такъв народ са подписали декларацията. Тоест ние към момента потвърдено мнозинство за тези най-важни елементи от санитарния кордон всъщност нямаме. И за да можем да минем към една стъпка напред, трябва да потвърдим такова нещо. И второ нещо, Шенген. Започнахме с това. Шенген, едно от изискванията на Нидерландия, беше върховенство на правото. Това включваше промените в Конституцията, които направих. Аз се надявам Нидерландия да не преразгледа своето решение, но предвид отменените текстове в Конституцията за съдебната реформа, има такъв риск. Тя не е отгоре на нашия Конституционен съд Нидерландия, нали знаете? Нидерландия не може да заповядва на българския конституционен. Разбира се, разбира се. Да, да. Само да кажа нещо по темата. Сега първо за кордона. Защото това е... Извинявайте, господин Божанов, ама прилича малко наистина на опорка. Да, ние сме подписали. АПС и Мечви заявиха официално, че също подкрепят тази декларация. Не са я подписали, но едва ли аз или вие имате съмнение, че те в тая посока ще действат по същия начин. Възраждане вкарват закони и подкрепят законодателство същото на това, което е във вашата декларация. По време на третия мандат ние разговаряхме с всички политически сили без ДПС. Тогава беше ДПС, защото другото още не беше АПС. Нямаше политическа сила, която да не каже, че би подкрепила едно такова законодателство. Включително Възраждане. Между другото, господин Василев, ми е интересно, Възраждане много рядко ги виждам в панорама. Не знам защо не ги кажем. Това е въпрос от Костадин Костадинов към вас. Просто сега се пресетих. Да, вие реално имате... Доста имате, скоро бяха, веднага ще ви кажа. Да, предавам въпрос. Вие реално имате... Би трябвало да имате увереността, че има достатъчно голяма парламентарна подкрепа в тая посока. Само да ви кажа на въпроса, понеже задавате, някой смятат, че всички винаги трябва да бъдат в панорама. Не, не, просто е задавам въпрос, защото ме помоли Действаме според новините. Ето, поканили сме вас. Да, той аз сравнително рядко съм канен. Но това е друга тема.
Аз съм за първи път, господин Ерджанов. Тоест имате достатъчно бройка гласове. БСП са единствените от тези, които аз съм видял, които наистина ще кълкавят по темата и там човек може да изпитва сериозни съмнения какво мислят. Но за останалите имате. И спирането на парламента, всичко това, ви... което го говорите, го отпраща някъде. Моля ви, кратки реплики. С напредването на времето отива все по някъде и някъде и някъде. И всъщност изборът на Силви Кирилов е на две нива. Едното отпушване на парламента и започване всичко това, което казвате, включително и разговори за състояние на мнозинство, където там вече първата сила си носи отговорността, ако не се справи вие като втора. И другото е, ако пък не дай се Боже се отиде на избори, и не се разберем, избора е между нормален човек като доцент Кирилов, който е с огромен административен опит и е управлявал най-голямата болница в страната и е бил и шефен на трансплантациите и кабинета Главчев, защото много добре знаете, че Рая Назарян означава кабинета Главчев. Добре, и вие тук сте в много тънка позиция, не знам до кога ще обяснявате необясними неща. Реплика, много ви моля, кратки реплики. Да, само две изречения относно казаното от господин Божанов. Господин Радонов, аз обаче не съм сигурен дали тази декларация ще бъде достатъчна за колегите от ППДБ. Защото е много възможно в последствие да искат някакъв договор, може да искат някаква юридическа заверка на това, което вие разписвате. Всичко е възможно. Така че само единствено декларацията... Това не е ваш проблем, това е наш проблем. Просто констатация правя. Нека ние да си говорим, не се притесняйте, ние водим разговори. Мисля, че ще стигнем до правилно решение заедно. Второто нещо е по отношение на Шенген. Ако служителите на Министерството на вътрешните работи не бяха овладяли мигрантския натиск, просто за Шенген нямаше как да си помислим. Добре, само отговорете много кратко, да. Разбира се, работата на Министерството на вътрешните работи по Шенген е ключова. Аз казах, че това е още едно условие. А няма никакъв спор, че следващия служебен кабинет, ако има такъв скоро, не трябва да бъде на Делян Пеевски, какъвто в момента е, както виждаме по всички неща, които цитирахте. Добре. За Шенген само да кажа, говорите през цялото време за мигрантски натиск, а това изобщо не трябваше да условие по Шенген. Няма друга страна, която да се е съгласила, която е била кандидат за Шенген. Тая глупост направи кабинет Денков. Добре. Въобще Шенген никога не е било условие за... Това по Шенген. Имиграцията, мигрантския натиск никога не е било условие за Шенген. А вие някога говорили сте с Герхард Карнер, който е вътрешният министър на Австрия? Това, че нашите управляващи, чуете неговите основания. Даже знам и какви ги говореше, той знам какво смята, така, че трябва да се върне в България. А те бяха една от държавите, но които ние, бяха наложили. Но ние имаме държава с политици, които могат да казват не и отстояват правилата, които самият този Европейски съюз е дал, можеше да се протече по друг начин. Да. Както и се надявам да не почне сега по-унгарското от председателство натиск за Македония и някои политически партии да решат да го играят ветропоказател. Добре.